с тази корупция, която до сега виждате. Само ние се изправихме, кандидатите за кметове се изправихме само като кандидат за кметове, не и в общинската листа. Защото властта, пак казвам, да ни е самоцел. Предизвиках на диспут всички претенденти за кметския пост, всички ги познавате, но предполагате какъв е отговора. Не. Защото такава била тяхната политика. А тяхната политика е да се крият зад едни платформи, които последните 3 мандата не са дори променяли грам в тях. И не са изпълнили нищо. И те пак се изправят пред вас и пак казват, ако ни дадете, ние ще управляваме този път различно. Моля ви, спрете да ни лъжете. Не искам да казвам, че всички са маскари, но не искам да продължавам да живеем и в този формат. Аз мога да говоря още много, но понеже видях, че Румен започва да ме безпокои за това, ще ви дам думата сега на вас. Питайте ни и двамата. Ние сме хора, които имаме самочувствие да се изправиме пред вас след 2 години и сме го заявили категорично, че ще се изправим след 2 години и всяка следваща година и ще искаме от вас вод на доверие. И ако не получиме този вод на доверие, ще си отидеме. Но, познавайки себе си, абсолютно и категорично, и го подписвам. И знаете ли защо го казвам? Защото имам самочувство да се изправя, да те гледам в очите и да го кажа. Защото знам, че ще го изпълна. За 2 години, ако не стане, ние ще ви питаме защо. Няма да стане, защото аз ще го изпълна. Опитват се. Чувам сега и други неща. Аз съм дължен да ви кажа всичките страхове, защото виждам как много призраци започват да витаят и започват да се плашат хората. Казват, добре, да кажем, че Ивайло ще стане кмет, нали? Защото вече виждат, че един нов формат, неумърсен, с ясното знание и компетенции какво трябва да се промени, за да се промени средата и живота, а не просто да излизаме с някакви идеи, виждат, че ние най-вероятно ще победим. И тогава вече започват да говорят така. Сега в Общинския съвет ние ще го бламираме. Ще започваме да го бламираме, за да не може да си прокара политиката и след 2 години да си отиде. Само, че те не познават средата, в която съм направил кариера. Аз повтарям, станал съм доцент в Технически университет София. Това е една много сериозна и тежка система. Всеки един въпрос, ако ме бламират в Общинския съвет, ще го сведа до вас. Ако трябва всяка седмица да се суруме, ще стоим пред вас. Всяка седмица или през 2. И ще ви давам информация за абсолютно всичко, което се случва в Общинския съвет. И тогава ще видите какъв упъх и страх ще изпитат от народния гняв. И тогава няма да могат да си играят с човешките съдби. Не забравяйте, че другата неделя има и друг момент. Това е референдума дали да има електронно гласуване. Това е една крачка към бъдещето. Една крачка към спирането на платения, купения, мажоритарния, корпоративния вод, етническия. Така че, въпреки че гледам, че не се информира много, но гласувайте за да има електронно гласуване. За всичките наши съграждани, които са в чужбина и които внасят, изправяме се пред вас с ясното съзнание, че вие, вашия глас, вашето самочувствие, вашия морал и вие като коректив, съчетан с нашите компетенции, с нашата воля, с познанията, които изградихме в годините, ще промениме града, населеното място и общината. Имаме всичко необходимо. Не се страхувайте. Просто всеки трябва да си получи заслуженото. А това, което ние заслужаваме, това, което нашите деца и родители заслужават, е нещо по-добро. Това по-добро зависи от всички нас. Не искам някой да казва, елате да видите в Германия или в така известния град последно време Чавдар и всички викат, даже сега и качат на автобуси и ги водят там, нали, казват, елате да видите колко е хубаво. Да, ама това хубаво те го направиха. А вие имахте 8 години властта да го промените. И тези изкривени партньорства и съдружия на общински съветници от различни политически групи. И знаете ли, кога виждам, защото аз си позволих да прегледам няколко записа на общински съвети, знаете ли кога има пълно единодушие в Общинския съвет?
когато трябва да се похарчат едни пари за една работа. По документи всичките ви улици са асфалтирани, включително Елин Пелин, даже и центъра. Затова завършвам. В името на нашите деца, в името на бъдещето на България, в името на нашите родители и нашите приятели, трябва заедно и постоянно да държиме за контрол, граждански контрол над управлението. Благодаря ви и ако съм се сторил многословен, да знаете, че това е само част от това, което ще чуете следващия път, когато съм кмет пред вас. Благодаря. Готов съм на всякакъв въпрос. Какво бихте направили да задържите младите хора в общината? И бихте ли направили ревизия, ако евентуално станете кмет на предишните управници? Аз съм в компютърния факултет на Техническия университет. Една електронна система за управление на общината, искам да ви кажа, че такава прозрачност ще даде, че съчетана с гражданския контрол, който съм сигурен, че може да бъде организиран от всички нас, защото за мен основата на този съвет, на тези граждански съвети, трябва да бъдат водителите. Водителите са тези лидери, които са неформални. Нашите учители, дори ако щеш кравара, кръчмара, боксьора, това са водителите. Те абдикираха от своите си функции, защото няма среда. Тази среда ще създам. Така че електронна система за управление, за да може тази община да се превърне в една стъклена сграда, която всеки да види всяко левче къде отива. И второ, общински контрол. За да не би случайно ние с Румен да се огледаме и да кажем леле, какви пари, каква работа. И да не дойдат при нас и да не кажат едни хора с куфарчета, дайте сега тук да го построиме еди какво си. И аз, ако съм толкова морален, колкото вярвам, че съм и съм го доказал, той да извади от другия джоб снимка на семейството ми и да каже, ще го направиш по един или друг начин. Няма да стане. Всичко ще бъде сведено при хората. Хората ще решават и аз няма да съм мишената. По отношение на младите. Румен каза нещо за техникума. Това е, според мен, емблемата на гара Елин Пелин. Една от другите емблеми беше балона на завода, в който леля ми работеше толкова дълги години. Аз съм отрасъл там. Със спорт. Знаете ли, IT сектора колко годишен оборот има в света? 136 милиарда долара. IT сектора в света. Това, което може да дава този продукт, са двойно повече пари. 360 милиарда. 40 милиона IT специалисти са необходими на света, за да могат да захранват това, което е необходимо. Това са абсолютни факти. Нищо, че ви замерям с такива милиарди, нали, милиони, но искам да тръгна по-далече, за да ме разберете какво искам да кажа. 40 милиона за света са необходими IT специалисти. В България те са някъде около 30 хиляди. Техникумът на гарата има уникална база, наистина, занемарена. Но пари има. Проблема е, че се градат. Представете си този техникум с възможностите на нашия екип да се превърне в едно IT училище, защото забележете нещо друго. Статистиката показва, че в IT училищата се борят 10-12 места за деца за едно място. В нормалните училища знаете, че почти всички влизат. Представете си едно такова училище, което е на 2 крачки от София, с общежитие, с цялата база, с целият този интелект на нашите деца. И не забравяйте нещо друго. IT сектора, компютърните специалисти са тези, които са с най-високи доходи. И най-важното, тези деца могат да работят в България, да работят за високи заплати, да живеят тук, да си плащат данъците и да работят за цял свят. Децата ни ще бъдат при нас, ние ще бъдем щастливи, ще имаме пари, ще се плащат данъци. Защо не се прави това?